Здравейте! Ние сме Алекс и Злати, а вие сте с хелти кулинарното предаване Eat Me Fit Me. И както ви обещахме, днес имаме супер якия специален гост. Тя е персонален треньор, тя е нутриционист, тя е хипер майка, тя е мотиватор и какво ли още не. И това е Рори Фит. В днешния гост ще ни гостува една прекрасна персона, която ще ви демонстрира как се забърква една... Каква беше тази кето рецепта? Или да оставя тя да обясни? Нека обясни, освен кето. Съгласен. Рори, заповядай! Здравейте! Здрасти, Рори! Привет, привет! Здрасти. Много ни е драго да те видим. И на мен. Сега, понеже предишния път снимахме изцяло мъжки епизод, от който, доколкото ми казаха някои от зрителите, не стана ясно точно какво готвим. Надявам се днешния да е малко по-цивилизован. Готвихте мускули. Аз гледах. Готвихме мускули, да. Това е добро описание, харесваме, ще го използвам. Сега, понеже ще бъде изцяло женски епизод днес, ще ти връча тази... Изгладена престилка. Супер е. Трябваше да акцентира върху това, просто няма как. В моя защита връщам се от път. Заповядай. Благодаря. Словото на Eat Me Fit Me, ти вече с тениска си оборудвана, Да, аз ти много предавам. хубаво зелено. Готови Виждаме са. отдалеч. Много е акцията. Ако искате да си купите тениска, пишете, звънете, ще измисля нещо. Предавам ти микрофона и да не губим повече време. Благодаря. Само да те закачим. Прекрасно. И тук магически аз ще изчезна от кадъра. Рори, какво ще правим днес? Първо искам да ви кажа здрасти и ви благодаря за поканата. Много е готино и интересно да изляза от моята кухня и малко нестандартно, защото аз готвя 99% само вкъщи, бързи рецепти и днес ще покажа точно такъв тип неща. Разбира се, здравословни, с високопротеинови и ниско съдържание на въглехидрати, подходящи за всички, които спазват хранителни режими с цел отслабване или покачване на мускулна маса. Разбира се, всичко това е подходящо за абсолютно всички хора. Ще започнем с едно брауни, което ще съдържа само 3 съставки. Изцяло веган, тъй като няма да има яйца. И другото, което ще представя е една протеинова пица с блат от пилешко месо. Сигурна съм, че ще ви бъде много интересно. Също много бързо се приготвя. И така. Чудесно. Добре, тогава стартираме си с десерта, както каза, нали така, за да може да стегне предполагам и се захващаме с основното. Ще започнем с браунито. Казай какво да помага, ако трябва. Добре, сега, за браунито ни трябват 3 банана и винаги си избирайте по-презрели, за да бъде първо по-сладко и второ да се получи по-приятна консистенция. Фъстъчено масло, ще ни трябва 150 грама фъстъчено масло и 50-60 грама какао, натурално какао. Тези трите съставки в една купа ще ги приготвим, после изпичаме. Да. Аз забравих да спомена, че в блог, който в момента снимаме, е специално за диабетици. И ти знам, че си подготвила и такива рецепти. Освен, че основната рецепта ни става и за кето режим, и за покачване на мускулна маса, и за отслабване. Също така ще кажеш, че знам, че става и с диабетици. Кажи ми малко и с десерта. Виждам, че няма захар, което е ясно. Да, няма захар. Има плодове обаче. Да. Някои хора се притесняват. Много хора, които страдат от инсулинова резистентност, нали, преддиабетно състояние, диабет тип 1-2, се притесняват да консумират плодове. Истината е, че могат да се консумират плодове, стига да няма пикове в кръвната захар, скокове резки и е много добре плодовете да бъдат комбинирани с полезни мазнини и протеини. В случая ние ще ги комбинираме с фъстъчено масло, а другото много важно нещо е натуралното какао. Натуралното какао има антиоксидантно и противовъзпалително действие и в случая той е много подходящ десерт за хора, които страдат от диабет. Не прекалявайте с количествата, това е едно от най-важните неща, не само при хора, които имат някакви заболявания и въобще. Така че, добре, заради полифенолите какаото трябва да влезе в тая рецепта и да действаме. Почваме да си намачваме бананите. Ще ни трябва една вилица, да. 3 банана. Ако искаш, може да ми помагаш. Да, да съдействам. Аз, честно казвам, малко така ще се чувствам покрай тебе като невръстно дете, защото като гледам в сторита как реално за 5-10 минути си направя това. Еми няма време. Трябва да се готви бързо. Бързо с качествени продукти. Да, знам. Така, особено когато си домакиня, пределно ясно ми какво имаш предвид. То е когато се опитваш да си всичко. И домакиня, майка,
да изглеждаш добре, да си пример, да тренираш редовно. И Така. после лесно ли е? Кажи. Лесно е. Лесно, разбира се. Всичко е Така. лесно. Оп. Вилица. Намачваме хубаво бананите. Малко ми е дълбока купата, но сега ще ги намачвам. Е така по стените. Трябва много хубаво да са намачкани, за да е добра консистенцията за браунито. Виж, такова брауни не съм правила в интерес на истината. Бързо. Да, виждам. Бързо брауни. 3 съставки. Супер. Другото, което трябва да направите сега е да си пуснете фурната на 180 градуса, за да загрява. И за да може после бързо за между 22 и 30 минути е изпичането. Много зависи от това каква е фурната ви. Да, подготвили сме си една такава порцеланова касеролка, или как се нарича. Касеролчица. Идеално. Да, за да можем и хартия за печене ще ни трябва върху нея да чакай да си сложим. я справя. За да може после по-лесно да го отделим, да си го декорираме, да си го хапнем. Нали? Да. Най-любимата ми част от готвенето. Добре, яденето. сега, ако не си намеря ножичката, просто ще се късам. Бързина нещата. Ето я ножичката. Къде? Ето я. Да. Аз я оставих там. Добре. След като си рязах етикета. Чакай, така да се подготвя аз набързо. Така. А за колко време каза, че се пече? Когато пуснем сега фурната да загрява, после съвсем спокойно до 20, 25, до 30 минути, зависи от фурната, разбира се. Ще го изпечем на 180 градуса. Аз ще съдействам така да го Така, придържам. предварително сме си подготвили и какаото. Сега обаче ще сложим на око пъстъчено масло, въпреки че аз знам, че горе-долу около 3 супени лъжици са точната мярка за това брауни. Така. При мен всичко е на око, човек. По Аз принцип хващам да, и... но значи, това Има като съм го рецепт. правила, излизат 9 парченца, нали? Това трябва да е ориентировъчната порция. 9 порции. Добре. Всяка би трябвало да ви излезе, зависимост, нали, колко лъжици ще сложите от фастъченото масло, защото то е калоричният продукт в рецептата. Ще излезе около 150 калории едно парченце, Супер. като има около 8 до 10 грама мазнини. Това е, ако случайно си следите калорийния прием. И Да. мазнините най-вече, за хората, които отслабват. Така. Ти добре каза едно парченце, значи Злати, ако беше тук, щеш да реши, че ето това е... Едно парченце. Да. Една порция. Така. Вилицата ни е свободна. Сави. Тук. Добре. Супер. Сега изсипваме какаото. 50-60 грама какао. Хоп. Обожавам какао. И аз много често правя десерти с какао. Фастъченото масло е точно перфектната консистенция. Трябва да е такова по-кремообразно. Да. Ох, как ми се гледате. Много обичам и фастъчено масло. Слагам 3 лъжици. Хубаво. Да. И така. Чудесно. С връх, с връх. С връх. Има. И сега просто си разбъркваме много добре сместа. Изсипваме я после и печем в загрятата фурна. Докато си я печем, ще си приготвим и блата за пицата. Супер, ние сме си пуснали фурната, тя вече не се загряла. Просто трябва да следиме, защото Да. стават нещата по-бързо, но в домашни условия, както казах ти, около 25 минути. Да, около 25 минути си пак проверявайте. То ще се съхрани по-мекичко като цяло браунито и е добре да се консумира след като е добре охладено. Още сега изглежда вкусно. Да, кремче. Кремче. Искам тия бананчета и те да придобият кафеав цвят. Затова така бъркам целеустремено. Значи, човек, който обича какао, според мен, това е топ рецепт. Тъй като усещам, нали, че няма да е прекалено сладко, защото подсъдете ни е само от банана, Точно. което е доста интересно. Ами аз, честно казано, не съм фен на много сладките десерти и някои неща въобще не са по вкуса на моето дете.
Защото не са достатъчно сладки. Повечето деца. Имаш предвид, аз реших, че е свикнал с твоите десерти и че традиционните десерти са по вкуса. Някои се струват, не ми харесва, защото не е достатъчно сладко. В случая, ако искате да направите готин десерт за детето си, може да добавите четвърти ингредиент, ще да кажа, четвърта съставка еритритол, за да си остане пак нискокалорично. Точно това ще я направя аз вкъщи, защото по същия начин моето дете естествено. Мисля, че можем да го изсипваме. Така. Чакай. Обърни. Обърни. Да се обаче имам притеснение. Ако искаш ти да... Айде. Тръгни така, пък аз ще си ги наглася. Да. Много софт. Чакай сега, ще го обера. Всичко от стените трябва да бъде обрано. Давай сега, обери ти от тази страна. Сега чакай първо да... Разнесете си го добре. Да пухае. Пухае много натурално. Да. Веган. Между другото, тази рецепта за този десерт е супер подходяща точно за този период, тъй като доста хора постят преди коледните пости. Да, вярно е. Много добра идея. Това между другото смесен става малко повече, отколкото се очакваше. Ние смело така с фистъчното масло. Бананчета бяха и големи. Като сместе станало повече, така ли? Искаш да обереш? Не, бе. Сметка, ако няма да го използвате това. Аз ще си го взема, носи си кутийки от къщи. Взимай, разбрахме. Това е. Това са хора, които тренират и много обичат да си хапват. Добре. Слагаме си го в фурната. Ще го дам, Виждаме там зад камерата как гледа. Заповядай, може да си намажеш филия с него. Така. А филията дали да бъде от пилешка? Ще е интересна комбинацията. Като направим пицата, ще разбереш за какво става въпрос. Ще разберем. Да. Добре. Дай тогава да си почнем ни основното. Казвай какво представлява точно нашето основно, защото наистина е много любопитно. И така продължаваме с Нейно величество пицата. Аз съм огромен фен на пиците и като цяло при всеки един удобен момент за чит хапвам пица. Тук да те прекъсна. Чит с твоята пица, тесто за пица, това е пилен тесто за пица. В случая няма да е чиз точно, но ще е малко по-високо мазнino, тъй като ще сложим и чедър, ще сложим и пармезан. Искам да кажа само вметка, че пармезана е с най-ниско съдържание на лактоза, тъй като зрее по-дълго време, така че не се притеснявайте от време на време да си слагате пармезан на пицата или да си добавяте в салата. Все пак млечните продукти не трябва да се изключват на 100%, ако нямате някакво заболяване, някакъв проблем. Така, какво ни трябва? Пилешко филе, което Алекс най-готино ми е подготвила и го е смляла предварително. Трябва да е смляно, тя го е приготвила на чопър, може да бъде смляно на машинка. Между другото, аз съм пробвала и на блендер. Да меля месо, така че се получава и такава мека готина смес. Лепкава е. Това е единственото, което... Може ли една салфетка? Разбира се. Да. И сега, за да не го обарвам много месото. Така. Така. В случая правим пица за 4 човека, тъй като екипа трябва да бъде нахранен. И ще използваме около 500 грама пилешко филе. Слагаме си го в купата. Приготвяме сега блата. Имаме 2 яйца лещи, може да ги сложим тук и после ще помоля с подправките. Яйца от свободни кокошки. Яйцата, нашите приятели, знам какво ям. Добре. Ето тук си ги чопваме направо с мамо. Или искаш? Аз да ти кажа, че направо вътре ги слагам. Добра идея е това. Аз винаги имам навика в купичка, както си. Добра идея е, да. И една виличка. 2 яички казваш, давам 2 яичица, да. 2 яичица. Ще сложим първо 100 грама пармезан. За повече хора, като правите, може да добавите 200 грама настърган пармезан. Ето една салфетчица. Да, аз всичка си оставям моята. Разбиваме яйцата предварително. Може и директно да си ги чукнете вътре при
каймата, пилешката кайма. Така. Добре. Значи това в момента си подготвяме самото Блатът. тесто. Самия блат. Блатът ще бъде Супер. от пилешко и после най-яката част ще направим много богата аранжировка на пицата. Сега, тук трябва да добавим Предполагам, че сол. няма да е с веган продукти отгоре при този блат. Няма да е веганска тази пица и всичко друго, но не и веган. Добре. Така, ще сложа една лъжичка, за да не стане прекалено солено, все пак. После ще добавим. Тук си имаме много готини подправчици. Кари, куркума, какво още? Червен пипер, риган и чери пипер. Какво ползваме за къде? Ти ще си кажеш. Така, за блата ще използваме почти всичко. Супер, много обичам подправки. Без ригана. Да. Искам само да ви кажа, Горе. винаги да бъдете много внимателни, когато използвате черния пипер, защото той е една от подправките, които остават в организма. Не се разгражда много-много. Така ли? Виж, това не го знаех. Да. Доста интересно. И иначе червен пипер, куркума, знаете и куркумата е много полезна. Много полезно, да. Аз слагам куркума и къри на всичко. И аз съм така. Буквално. Обичам жълтия цвят, аромат, полезно е. Буквално на всяко едно месо, на всяко едно ястие, на всичко, без на десертите. Даже веднъж бях слагала и в десерт, за да отцвета. За куркума ли? Да. Куркумат. Тя много е ароматно, това къри е страхотно. Ау, това е уникално. Само да кажем, че без ГМО и без облъчване, така пише на опаковката, но Както казах, нашите приятели, знам какво ям. На улица Оборище, може да ги посетите при всяка възможност. Много голямо разнообразие от продукти и все хубави, както виждате. така. Това е. Ще останем Супер. ригана, за да поръсим после отгоре. Да, ригнащо ще си ние. И сега започваме да си месим реално блата, който е яйца, пиле и подправки. И тук трябва доста добре да смесите. Първо, за да си разнесете подправките, второ, за да не стане странна консистенция. Аз след малко ще намеся с ръка. Да не ми остане ръкавицата в блата. Тия яйца бяха елки май. Ами май, да, обърни внимание. Препоръчвам ви да използвате емки в случая, за да не стане твърде течно. По-малки яйца. Или е много голямо. Да. Но пък ние сега, като си го изпечем, ще видим. Да, това ще ни трябва после, като разнасяме самия блат. Да си го измия тогава. Добре. Почти съм готова. Чакай да махна тази коса. И сега вече ще годе. Добре. Трябва да е равномерна, хомогенна смес. Добре. Можем вече да си я разделим. Добре, ако не можеш да месите 100, ето вариант как се меси пиле. Да. Как се меси пиле? Еми да, по-лесно е, Да, честно казано. по-лесно е. Аз като цяло не съм по тестата, не мога да правя много, признавам си. Каквото си е. Не мога да правя Това нищо пък правиш тестяно. уникални неща и то за 10 минути. Ами, Така, супер. слагаме в тавата. Дай да видим сега. Трябва да си го разтлеем, предполагам хубаво Да, стане. ами това да не е. Слагайте с него пък. Да не е неаполитански стил дебело тесто от пиле. Така. Хоп. Много ми е голяма ръкавицата, хора, направо е огромна. Искаш ли аз да... Не, ще сега змия? ще ни трябва ето това. Да. Ще го Така. Супер. Махаме тая ръкавица. Да не си изготвим ръкавица. Да няма изненади. Да, бонус от готвача. Така, тук вече Колко станат цветни от тези хубави подправки? Ароматни. Да, много са ароматни, много. Браво, бе, много добре си го сменила. Да. На чопъра стана за отрицателно време и то на 2 пъти. 500 малко грама, всъщност на 2 пъти в чопъра. Нашата пица ще бъде с неправилна форма. Супер, това е уникалност. Аз обичам така. Абсолютно. Малко по-арт с нещата. Еми да. Много обичам импровизациите.
Винаги се получават така малко повече от очакваното. Тук няма да използвам даже и допълнително мазнина. Нали? То знаете, че в пилето няма. Да. Обаче ние сега като сложиме, Боже, мини нещо основно забравихме да направим. Добре, какво? Пармезан сложихме ли в тестото? Ами не. Супер! Айде. Нищо! Ето ли? Поне хартия има Бог. Просто си го слагаме. Мале, и так му викам за мазнината. Так му да кажеш, той има мазнина от пармезанчето. Ето бе. Дай сега ще сложим нова хартия, ти си го дообъркай. Да. И аз скоро така, не знам, нещо снимаме с Злати. Не знам какво беше и се сетих, че... Но пак беше точно на момента. Забрави го и върнах нещата. Да бе, как му тръгвам да говоря как мазнината ще дойде от сирената. Браво! Това е. Дай с това да го изхвърля. Загубихме малко пилешко, не. Трябва да го берем. Злати сирово пилешко, ядеш ли? Загубихме малко протеин. Няма. Ще берем. Така. Поправяме грешката. Давай, миксирай си, аз да си така сложа хартия тук, подготвяме. Добавяме пармезан, което е всъщност... То заради тия подправки се разсеяхме. Защото така много нежно ги добавяхме. Това е с 100 грама настърган пармезан и мисля, че са напълно достатъчни, да. Няма да добавяме повече. И продължаваме да месим. И сега вече става и по-лесно с лъжицата. Бе, чудя се защо ми е толкова течно заради яйцата. Ами да. Поне разбрахме на време. Да, маля, добре, че получих сигнал. То пармезана придава много приятен вкус на самата. Оплътнява, да. Да. Вече щеше да е пък прекалено здравословно, щеше да ми дойде. Прекалено диетично. Хора, които спазват диети за отслабване. И без пармезана. Да. Добре, почти е готово. То е бързо. Когато е финно рендосно. Виж, сега го стенството определено. Да, стегна. Още малко, че отдолу има. Тук е червени перче, видях. Нямам търпение да видя крайен резултат. Нямам търпение да я хапнем. Виж, такова нещо не бях пробвала. Вече да съм правила, не съм и пробвала. Така, вече е готово. Лепкаво тесто. Вече си е. И сега мога да кажа, че в тази рецепта не добавяме допълнителна мазнина, защото тя ще дойде от сирената. Случи от пармезана. После ще декорираме с малко настърган чедър. Още пешколче, добре. Да. Доста. Чакай, може ли една лъжица? Да. Да обера от самата шпатлата. С тая лъжица ще ми стане по-лесно, да ти кажа. Аз така мисля. Много се огъва. Да. Давай направо с лъжицата. Брауното... Имам и голяма, ако искаш да заглаждаш по-лесно, както прецениш. Брауното ни на какво да редже? Брауното реално преди 8 минути го поставих. Сега ще видиме. Той Злати, гледам там нещо си бърка във фурната. Как е положението? Брауното, да ви кажа, изглежда феноменално. Мисля, че е готово и може да се оставим така. Да, трябва да го охладим. И аз съм погледни дали се отлепя или още малко трябва. Още малко отдолу обаче. Има ли как само отдолу? Добре. Нека да мири се хубаво. Трябва да стегне. Още малко време така виждам. Тъкмо докато загладим блата, защото реално ние блата трябва да го изпечем за 20 минути, когато първо го изпичаме. В домашни условия пак ни е загрята фурната на 180 градуса, изпичаме блата за 20 на минути, вадим го, добавяме всички неща, които искаме
Допичаме за 10 минути, за да стане на коричка и кашкавалчето да се разтопи, след което отгоре ще добавим свежи черита и рукола. Много обичам. Добре. Разбира се, по желание, не всички обичат рукола. По-специфична е, знаеш. Да, доста специфична, аз много обичам случай. Аз обожавам просто. Да. Чакай да разпилим, тук ми е по-дебело. Много ми се щеше да я направя кръгла. Ами, Ще се опитам. добре. Да режем после парченци. Не Да. квадратни, ами кръгли. Тук може да изрежем така лечи да го таковаме така, че да си... Както ти удобно си го... Тук няма да делите коричките, сигурна съм. Да. Добре, тъкмо докато стане брауното отдолу, слагаме този плат, запичаме го и така си разтиламе хубаво да бъде равномерно, защото все пак е месо и трябва да се изпече добре от всички страни. И вече сме готови. Какво сложихме в блата да преговорим? 500 грама пилешко, 2 яйца и 100 грама пармезан настърган. Подправките са кари, куркума, черен пипер, И червен пипер. и сол. Не прекалявайте много с солта, а хималайската сол се соли достатъчно. Ето така е една неправилна форма. Изпичаме в загрята фурна на 180 градуса за около 20 минути, след което, като извадим, ще си сложим всички останали съставки отгоре и ще запечем отново. Айде! Аз ви го сложа. Айде, слагай. Давай. Айде, готови сме сега. Злати, пицата май е готова, блата ни е готов за декориране. Трябва да слагаме още неща, чакай да си ги подготвим. Това ми хареса много. Хайде, ще добавим. Много хубаво. че стане лайк. Дадах и добра идея за бъдещите епизоди, нали? Много добра. Така, блата изглежда феноменално. Определено. между другото. Вау. Бяха ни нужни около 15 на минути. Не го оставайте да прегаря във фурната, защото все пак ще допичаме още 10 на минути. Сега ще добавим сос, доматен сос. Щях да го забравя. Както казахме от нашите приятели, знам какво ям. О, ти не го ли? Да, отворил си го. Отворих го, да. Лъжичка, да си Да, донесеш. и така внимателно. Сосът е по домашна рецепта, натурален, изглежда много добре. И уха е много добре. Естествено, аз го подуших. Той е с подправки вътре, така като гледам. Може би босилек или не. Това са, Гъбки? Или? казвам ви веднага, гъбки печурки, което както ще направи знаех. пицата божествена. Супер! Да, вие, разбира се, може да си сложите каквото по ваш вкус, каквото ви харесва и обичате да си декорирате пицата. Ние ще добавим плешко филе, чедър настърган, който също е така по-дълго време зрее, не е толкова лактозно съдържащ. И много богат на белтичини. Да, Както аз и обичам пармезана. чедър. Хапвам Виждам, щом ти е в рецептата. в рецептата, да. Очевидно. И както казах в началото, съм страхотен фен на пиците. Обожавам пици. Виж каква хубава рецепта си направила. Така, слагаме доматен сос, че ще сложи под края, защото тук коричките ще се ядат. Да, със сигурност. Още Със сигурност малко. няма да се избягват. Значи да кажем за хората, които ни гледат, че ще ни трябва около 200 мл доматен сос. 150. Така, хубаво си намазваме. Супер. Босилек? Да. Риган не беше ли? Извинявам се. Босилек. Да, Риган в случай. Значи аз ако имах и пресен босилек бих сложил, в случай Да. нямаме. Да. Вода ме се каня да си взема и тук си имаме една такава саксийка. Трябва. С пресни подправки. Да. Скоро си взех вкъщи и хемче ухаят и е красиво, и се използват добре в рецептите. Да. Супер. Може ли за мен една салфетка? Да. Благодаря. И ето го филенцето. То се е нарязано предварително. Плъшко филе, нали така? Плъшко, да. Плъшко, също така имаме. Когато хапвате такива деликатеси, е добре да гледате да са печени. Да не са пушени. Това е
Като цяло ги избягваме, но сега, в крайна сметка, от време на време може да се хапва. Е така, богато. Добавяме си чедър и връщаме във фурната за още няколко минути, след което ще добавим още месо и ще декорираме с свежи доматчета и с рукола. И накрая ще пробваме. Със сигурност. Да, ще не ядем, не просто ще пробваме. Браунито го извадихме преди малко, между другото. Охлажда се и ще го доохладим още. Може да се сложи в хладилника, първо изчакайте катеролката да изстине. Значи за браунито казахме, че е подходящо за хората, които постят за вегани. Тук е в случая точно обратното. Много добра рецепта за хората, които спазват кето режим, но двете пък рецепти са подходящи за диабетици. Да, и тук също, ние почти нямаме въглехидрати в тази пица. Добре, 100 грама е чедъра, за да не става прекалено много. Да, добавяме сирена, но все пак те знаете, че са висококалорични, съдържат трансмазини, така че не прекалявайте с сирената. Връщаме, чакай. Да. Към конвектомата пицата. Моля. Ето, супер. Запичаме за 7-8 минути. Зависи естествено от вашата фурна. Благодарим. И сега през това време, докато чакаме, ще си нарежем доматчетата. Супер. Да, ето тук сме си приготвили прясна рукола. Този микс, който е прясна рукола, може да Айде, ти си обяснявай. Ако искаш на четвъртинки. Ето и прошуто крудо сме си приготвили. То се комбинира перфектно. Прошуто с доматчета. Не знам дали ще ви допадне блата от пилешко месо, на мен много ми допада. И е разнообразие за тези от вас, които следват режим, защото постоянно да ядем сухо пилешко филе на грил, малко вече идва too much. Това определено е голям плюс. Да. Разнообразие в храненето, за да спазвате дългосрочно. И последен етап, декорирането финално на нашата пица. Тя е готова. Запекохме блата, след което добавихме доматен сос, плъшко филе, изглежда уникално. Много. Ще се яде. Риган и чедър настърган, 100 грама. Сега, това, което много ми харесва в италианските пици, е когато се слагат, така може да ми помогнеш, да си накъсаме прошуто крудо отгоре, после си добавяме зеленина, руколка и свежи чери домати. Когато приготвяме пица в домашни условия, какъв е най-големия бонус? Че я правим изключително богата. Въпреки, че е ниско въглехидратна и така нататък, това си остава калорично хранене. Така че ще се разделим на 4 и ще си изядем по едни 200 грама протеинова пица, блат от пилешко месо. Така, чудно. Това беше супер. 50 грама някъде, 60 отделихме прошуто. И моята любима част. Да, свежата част. Зеленията. Зелено, домачета. Обожавам и аз. И финала определено е... Така. Не знам за италианските пицарии, но такава според мен не фигурира в менюто им. Няма само фитми, то и при... Аз не съм показвала на никой, между другото. Това е ексклюзивно. Това е, Рори. Супер. Ами да, трябва нови неща. Така. Впечатляващо. Това е нашата пица. Хора, изглежда страхотно. Уникално. Можем сега, ако искате, да покажем и браунито и да си го декорираме. Хайде. Да. И настъпи най-сладкия момент да дегустираме нашите готови продукти. Къде сте? Не ти ли се струва, че нещо липсва? Да, продуктите или? Я 1, 2, 3. И някой липсва. Освен продуктите и злати. Hello! Колко хубаво.
Благодарим. Много благодаря. Да, заповядай при нас. Време е. Искам вие да опитате да си кажете мнението. Аз съм си хапала тази пица. Ще изям. Не, че няма да опиташ да си хапнеш. Чакай така, преглътна леко и аз победах. Но първо искам да видя реакциите ви. С удоволствие. Алекс, ако искаш, давай смело. Аз през това време ще се възползвам да кажа едно голямо благодаря на нашите приятели и спонсори. Заведенията Steps, мултифункционално заведение, в което може да правите всякакъв тип събития, също така е барен динер и нощен клуб дори. И също така на фермерски бутик Знам какво ям, които може да откриете на улица Оборище 72 в София и да се възползвате от нашите промокодове и техните невероятни продукти. Сол? Много добра. Няма нужда от сол. Не, много добра. Взимай. Добре, времето напредва. Протеинова пица. Аз Доста протеинова. добре, че си го сложи в този лигавник. Перфектно се получи. Допада ми. Хапвайте смело, докато вие сте заети. Аз ще преказвам през това време. Ако искате да видите още страхотни рецепти и да не говорите докато преглъщате, дайте си малко време. Кажете ни какви гости искате да видите в бъдеще, кажете ни какви рецепти искате да видите в бъдеще и дали ви допадат клиповете, които правим. Ако не, дайте една обратна връзка, да не без хейтърски коментари, само обратна връзка, да не прекаляваме. На мен много ми хареса този сос, между другото. Дава много специфичен вкус на пицата. Аз винаги съм си го правила с натурален доматен сос, където няма гъби и подправки. Този е много хубав. Той си взема комбинираш. Между другото, да консумираме микрофона, тази пица е страхотна и няма да усетите, че блата е изцяло пилешко месо направен. И тук е малко сирене. Какво сложих на сирене? Пармезан. Пармезан, точно така. Супер се е получило, прекрасно е. Така че ако някоя пицария смята да открадне тази рецепта, моля дайте ни авторски права за нея и процент. Задължително. Така, вие докато опитвате от соленото, аз ще премина директно към десерта, който е станал страхотен, чак ми е неловко да го хващам по този начин само с ръце. Как е? Виждам. Добра комбинация. Топи се в устата, нали?